В пловдивското село Брестовица е обикновено 3-годишно момче, което обича игрите и вниманието на възрастните. За разлика от своите връстници обаче, той умее да чете, да пише и да брои до 100. Но голяма памет има. Един път, като му кажеш нещо, му покажеш, повече го помни. Че на време почна да пише и да говори към 2 години. По едно също време. Нали, Вася? Да. Васко знае всички букви от азбуката и с интерес ги свързва в цели думи и изречения. Какво пише тук? Чичо. А тук? Иван. Ти всички букви ли познаваш? Да. Я ми ги кажи тук както са подред. Ла, Б, В, Г, Д, Е, З, И. Сам ли се научи? Сам. 3-годишният Васко чете дори надписите от телевизионния екран. Успява да се справи и с субтитрите на филми, които са предназначени за доста по-възрастни от него. Детско ни гледа, интересуваше се от вестници, буквите му бяха интересни и както му ги повторим 1-2 пъти, ги запомня. И разбира се, като всеки истински телеман, Васко има своя любима телевизия. Коя телевизия е това, тати? Европа. Детето не само знае заглавията на известните вестници, но и само посяга към тях, особено към страниците, в които е публикуван хороскопа. Ра, Дева, Весни, Терет, Скотия, и Риби. И до сега науката не може да обясни защо в едно семейство се ражда гений, а в друго обикновено дете. Вероятно, това е една от онези необясними тайни. Тайни, които едва ли някога ще бъдат разгадани.